Какво? Ами, ми харесва. Днеска с Алекс ще изпробваме китайските сладки. Ето тези сладоледчета Алекс си ги избра. По принцип това са за момичета, Алекс. Къде момиче? Знам. Не са за момичета, нали? Да, просто така са правили. Просто така са направени. Да, Това е? са дъвки. Дъвки? Да. Трябва да ги покажа. Това ми са някакви. Дъвки. Азиатски дъвки. Да, това на мен са някакви бубони. Ментови бомбони. Мисля, че са. Да. А това е Орео и края малките кутийки. Орео. Орео с усмивки обаче. Изглежда добре, сигурно като го разтворим вътре дали ще е усмивка. Това е този. Да. А ти пробваш този. Какво? Дай да видим твоя. Да, моя не е смачкана и... Твоя не е смачкан. Да! На Алекса доледе, здрав. Време е да пробваме. Харесва ли ти, Алекс? Да, тебе? На мене не. А бързо доред кой има? Не знам. Искаш да го опиташ? Да. А мен ми харесва. Поне ще използваме за нещо хубаво тази турбичка. Аз казвам да пробваме нещо друго. Тези сладоледчета, пробвахме ги, Алекс много ги хареса. Аз не съм на същото мнение. Да, Но... сега пробваме тези. Къпкейк. Значи ще рискувам и ще го излапам цялото. Може ли да дадеш едно? А? Дай ми едно. Хора, тези неща имат вкус на олио. Ой, Но понеже Алекс това го хареса, може и той да не усеща. На. Внимавай. Какво? Вътре има нещо. Някакъв крем. Хареса ли ти? да. Момента на истината настъпи. Да, видим, вътре има устинска. Това е истинско орео. Вътре се чупи. Нали? Добре, ореото е вкусно. Да, но... Но къде е усмивката? Не, да го чупай. Няма усмивка. Да, сам така ще го направим. Да го направи там. Не, че ореото е за мен, другите неща са за тебе, тати. Ма ти не спираш да го ядеш това. Изяж си го, ако искаш. Не е проблем. Добре. Не го става съпос. Така да опитат дъвките. А ти? Чакай, чакай. Ти налапа ли една? Да. Взех една. Къде е? За в чия? Харесва ти? А мен не ми харесва. Там най-пак са дъвки, нали таки? Чон ги чу. Окей, това е. Каза го на китайски. Вау. А? Ако мирише. Я мириша. Много е твърдо. Дъвка, паки дъвка. Единственото, което на мен ми хареса, са орео. Алекс, на тебе? А мен ми уф. А мен ми харесва сладоледа и ореото. Приятели, ако харесвате, ако харесвате колата на Алекс, натиснете лайкче, за да може YouTube да ни хареса повече. Да. Ореото и сладоледа. Сладоледът, орео, бомбони. Да, още не са бубони. Да, нещо друго. Това да кажем чао на хората, даде. Чао! Чао от нас! Добри ден, ще видиме, па!